Благодарна за вашето внимание. Свилен Лапаков се казвам, Лапака. Прякора Лапака идва два пъти назад във времето. Дядо ми е бил много силен. Стиснал камъка вода, спускал. И са го нарекли Лапака, което после става като фамилно име. Родът ни е габровски. На времето баща ми дошъл да става капитан и така нататък. Но всички ваканции съм си ги изкарал на село Габрово. Друга е усещането е друго там. Иначе съм филолог, психоонколог, с образование от Търновския университет при професор Анчо Калоянов, негов дипломант съм. По-късно учих психология, психоонкология, защото ние в огледалото виждаме мощите си. Не виждаме себе си, т.е. душата или както ви харесва. Затова книгата ми е "Сенките в душата". Друго интересно за мен, пиша поезия и наука. 3 стихосбирки, последната се роди в петък, 13 декември. 13 ми е любимото число. Нямаше нароченост, така се случи. Всичко е по волята му, разбира се. Пищярняци сме нашето семейство, обикаляме по света дупките. Там е сянката на рая. Такива красоти. Да не ви говоря за мен, просто да ви прочита. Когато се представям, почвам с любимото си стихотворение от 1993 година. Нощ, камината заспива, месецът изгря навън. Сред гората като самотива, броди времето и си отива. Благодаря.